Подсмихвам се, защото май ще трябва да купя гласа на жена си, че не ме вижда изобщо вкъщи в тези предизборни времена и ще трябва сигурно нейния глас да го купя, за да гласува за мен. Това, разбира се, в кръга на шегата. Ще споделя мнението по-скоро информация с един приятел, който ми даде преди 2-3 дена от Южна България. Вика, вие, Синята коалиция, само вие не пазарувате гласове, може би, защото нямате пари. Аз му казах, не защото нямаме пари, а защото нашата философия е съвсем друга. Нашата цел е не непременно да станем депутати и да участваме в управлението за лични облаги и по някаква корисна цел, а нашето желание е да участваме в управлението, за да променим начина на живот към по-добро. Това е единствено и затова се надяваме хората да ни повярват, да го оценят. Нека не правят преценка само на база първия сигнал, който получават като информация от нас. Верно, че е наша задача да обясним на всеки един избирател какви сме като лица, говоря, защото все пак Синята коалиция е сбор от хора. Не е нещо имагинерно, нещо, което е някаква фикция. За мен всеки един мажоритарен кандидат и всяка една личност изобщо си има харизма, предимства, недостатъци, като всеки един човек. Мисля, че кандидатите мажоритарните, които ще бъдат издигнати, които вече са известни в Бургас, че ще бъдат издигнати, са хора с богат житейски и някои от тях богат и политически опит. Странно ме е, ако хората отидат и гласуват за кандидати, които им се носи славата на корумпирани, на хора, които са сменили партийни билети, на хора, за които не можеш да кажеш една добра дума. Но все пак това е демокрацията, всеки има право на избор и ако някой е решил да си продаде бъдещето, следващите 4 години от живота си, 4 години от живота на семейство срещу 100 лева, си е негов проблем, но като че ли не е само негов, защото той срещу 100 лева продава и бъдещето и на моето семейство. Аз не съм съгласен това да се случва. И призовавам всички граждани и всички избиратели, които не искат някой друг да им продава бъдещето за 100 лева, следващите 4 години да им бъдат продадени за 100 лева, да излезе и да гласува по убеждение. И ясно е, че сме в финансова, икономическа криза, ясно е, че няма пари, но просто си направете сметка за 100 лева колко ползи ще имате и колко поражение може да претърпите за тези 100 лева. И не само ви, тези, които са взели 100 лева, а и обществото и хората около тях. А мажоритарните кандидати за мен е странно, аз съм го казвал неведнъж, мажоритарен кандидат от София да идва да води в Бургас. Извинявайте, аз никога не бих гласувал за човек, привнесен ми отвън. Кое му е мажоритарното в Бургаски избирателен многомандатен район, мажоритарното на кандидат, внесен от София или от Пловдив, или от Пазарджик, или от където ще. Да мислим всички ние, когато избираме. Да, неизвестен съм, но съм бургазлия. Известен съм на доста бургазли и то преди да започна да се занимавам с обществено ангажирана дейност. Известен съм като адвокат. Кораж ме дава многото приятели, които ме срещат и ми казват: Вълчо, за парламентарните избори, ако ти си водач на листата, ще излезем и ще гласуваме за тебе. Кораж ме дава и, че хората, които не вярваха в обединението, повярваха и ще излезат също да гласуват. Кораж ме дава и това, че много познати, които имам, ще излязат да гласуват заради самото обединение. Казаха, дясното в България се възражда.